Преброяване на населението ще започне на 7 септември и ще приключи на 3 октомври. Провеждането му ще се случи в два етапа – електронно до 17 септември, а след това преброители ще обиколят жилищните сгради на тези, които не са успели да се преброят през електронната система. Желаещите да участват като преброители и контрольори могат да подават документи в общините. Крайният срок е 10 юни. Изискванията не са невъзможни. Да бъде пълнолетно лицето, да е завършило средно образование, по възможност да е комуникативно, защото самото преброяване предполага работа с много домакинства. На всеки преброител ще има разпределени 1, 2, 3, в зависимост от големината преброителни участъка. За община Велико Търново са необходими около 300 преброители. На този етап са потвърдили около 270. За цялата област са необходими още около 750 преброители.